Ако си поплаках, имах един разговор току-що с моята кръстница и Стефанията е в моя живот, откакто съм 3-4 годишна. И сме минали през много простоти. Тя му една от тия дете ме малтретира в училище. Як булинг. Сега смешно, ама и че не беше смешно. Тя е от хората, които така доста Бог ми причинила. В същото време, това е човека, който най-много ми е помогнал в живота. С подкрепа, с пари, с изслушване. Елама, вземи за карема там, че нямам пари. Ходили сме на екскурзия заедно. Носила съм и дрехите. Яла съм в тях безброй много пъти. Минали сме през някакви неща, които даже не са и за споделяне. Толкова са лични, дълбоки, травматизиращи. От друга страна пак сме минали през толкова много хубави моменти заедно. Пътувания, вечери, обяди, навън, дискотеки, приятелки, през гаджета, с които сме били, сме си споделяли всякакви работи. Защо целият ми живот е свързан с този човек? Някак да се скарам с този човек и той да, изведнъж да спре да присъства в моя живот. Карали сме се, не си говорим и нищо не се променило. Просто сме скарали, не си говорим. Това е просто някакъв тежък период, който всеки трябваше да дръпне наляво. Всеки по път си тя налява с надясно. И никога няма да изтре от списък. Ако ще турско да настане, както викат хората, каквото ще да стане, каквото ще да направи. Ако иска да ми се изяка по средата на хола и да го намажа по стените, пак няма да се разсърдя. Просто минали сме през такива моменти. Децата, Боже, ми децата, аз съм била бавачка на децата понякога и тия деца са ми отраснали пред очите. Как може аз тия деца изведнъж да не ги познавам, да ги игнорирам и така нататък? Но да, нямаме във Фейсбук, майче. Ама имам децата. И звъннаха и сега, защото отварям Фейсбук, аз не съм много често. Пред социалните мрежи, особено напоследък. Преди бях по-често. И виждам момиче с имената на нейната дъщеря. Обаче голяма жена. В смисъл, едни дълги крака, едно такова стройно момиче, голямо. И викам, това тя ли е, Николи е? Отварям аз профил, дърпам снимките на то. Малкото момиче, ако познавам, голямата жена, за пъти виждам какво става тук. Тя е дръпна толкова много, изменена майка и викам, Стефания, това Николи е? Аз не мога да я позная човек. Тя е къде, това са нови снимки. Но тя е много висока, много дръпна, дръпна отказа, видях чак. Естествено, благородно. И тя вика, да, благодаря на баща и жот. Ниския му ръст, 2 метра. Съшегуваме. И каза, че са на... Къде беше? Връх. Е, той Боян го каза на бекграунда, аз чух го и го забрах. Не на Мусала. На Мусала ли бяха? Къде бяха? Някъде са по планините. Слънце пече, 40 градуса. Сега си към, радвай се, защото тук. Его. Его де. Чакай се, ще колко съм бяла. И колко няма слънце, сега ще покажа. Кухната трябва. Колко няма слънце, ето. Никво слънце. Датата е Saturday, 5 август. 5 август. Няма слънце вече цяла седмица. Само дъждове. Какво ви кажа? Какво да ви кажа? България ми липсва определено и тия хора много ми липсват. Имам един лист, аз се споделих между другото. Имам един лист, в който съм си написала още на време, като бях малка. С кого ще си разделя парите, ако спечеля 1 милион? 1 милион, то ги убива инфлацията вече. 1 милион не са такива пари. Ако спечеля 1 милион от тотото, така бях направила един лист.
И първо, братовчетките на сестра ми, аз не ги смятам вече за мои братовчетки, изгоряха. После една, две, три приятелки, които смятах за близки, айде, и те изчезнаха от списъка рязко. И списъка намаляма, както мама вика, повече за нас. И казах към някой ден в списъка сте, планувала съм почивка, сте да може да си позволим, което се очертава за нещо абсолютно вероятно. Ще направим една почивка за един месец, примерно в Бали или някъде, ще наемем Тайланд вили и отиваме всичките семейства. На Майкъл семейството, моето семейство, на Стефания семейството. Отиваме на Бали за един месец. Или в Тайланд. За един месец. Наистина го мисля. Никога не аз си променя мнението. Даже те, ако не искат да ми говорят, примерно ако продължавахме да сме си нацупени за нещо, щях просто да им изпратя билетите. Те, ако искат да ги издъвчат и да ги изпълят, ако искат да ги ползват, каквото искат. И съответно пари за престоя. Ето защо парите са хубаво нещо. Защото когато обичаш някой, единственият начин, по който можеш да му помогнеш, е като го подкрепиш. Понякога обаче подкрепата трябва да се случи чрез финикийските знаци. И говорихме си за здравето. Здравето също зависи супер много от пари, защото ето. Тия турбички, Майкъл ги има същите, тази сутрин трябваше да станем, да си подредим, да си оправим, да ходим на работа. Моята работа ще почне по-късно през деня, аз съм от 4.30 днес до 10.30. И така всеки ден. Така че с пари се купувам вкусна, полезна храна, работи се по-малко, не е толкова стресирано, имате екип от хора, които работят за вас, с вас и така нататък. И според зависи как си ги направите нещата, естествено, защото има хора, които имат пари и пак са подложени на огромен стрес. Но по начина, по който аз съм искала винаги си подреля живота, нещата вървят по план. Стефания, казвайки ми от това нещо, тя казва, ти си толкова се стиковала към плана и толкова си успешна в това, което правиш. Аз винаги съм знала, че ти ще успееш. И ми ги каза тия неща. И макар, че аз си ги знам за себе си, да ги че от нея ми трънха с... Аз се разплаках. Това е човек, който винаги ме подкрепил, дори когато не съм права, ми е казвала, това не е окей. На мен не ми хареса, викам, я майната ти, след това ден идвам, обмислила нещата. Кам, да, така е, права си. И така трябва да бъде. Приятелите трябва да ви подкрепят, обаче подкрепата не винаги означава съгласие. Не винаги означава съгласие. Както аз на Майка в началото му казах, не, ти не си за това нещо. Airbnb компания ще я се прави. Ти си инженер. Каква е Airbnb компания? Ще се занимаваш с чистачки, с клиенти и с всякакви глупости и чупат нещо, ходиш, оправиш. Ти си работник. Отново. Трябва да имаш много апартаменти, за да се почувстваш като бизнесмен. И аз съм казвам, ти си толкова способен и умен. Наистина той е много умен и интелигентен. Ама наистина и умен. Защото аз смея да кажа, че не съм много умна, но съм супер много интелигентна. И вродено ми е просто такава вродена интелигентност имам, натурална. И си придобивам и нова и нова. Докато ето, примерно, не можах да им запомня къде са на почивка, в коя планина. Една дума е. Чух я, минам при закъл и просто... не си тренирам способността за запомняне. Умните хора помнят всякакви неща. И учат и схващат бързо. На мен ми е отнемало повече време да запомням и да уча и да разбирам, но разбира ли го пък наистина как функционира цял живот. Няма как да го забравя това нещо, да го пропусна. Да, майка прави нещата, които прави. И то благодарение на това, че седна, помисли си и
и си взе правилното решение, тогава аз го подкрепих на 100%. Казах, ето, това е твоето. Така че избягвайте да подкрепяте приятелите си за щял и не щял. Да, можеш, ти всичко можеш, направи го, защото понякога не са правилните неща. Но не ги изпълвайте пък. Оставете им хляб за мозъка и за мислене. Добре, целувки. Емоционална сутрин за мен. Много, много щастлива. Много щастлива се чувствам от този разговор. Това е жената, която супер много обичам. И така с смесен чувства мамицата ти. Стефания, мамицата ти. С смесен чувства, но наистина много обичам. И това е човека, който не случайно ми е кръстница. И да, така ще остане завинаги. Душа, която ми е сродна душа. Сродната душа не е задължително да бъде майка, баща, брат, сестра или половинката ви. Просто душа, която да ви съпътства в този живот. И така, сродна душа, воля по неволя, срещнахме се в детската градина. И така си останахме. Целувки, чао за сега. Да ходя да оправям къщата. И може би днес, не знам, то сега 10:30, може би днес, но не. Не знам, да не ви излъжа. Да си почистя къща, да си поправя, да си оправя дрехите, да си подредя, за да мога утре, евентуално, да седна и да запиша едно хубаво видео с цялата козметика на Givenchy, която имам. А те са около 50 продукта, със сигурност. Може би малко по-малко да са от 50. 30, да кажем, да са. Не съм ги брала, са така много кремове, много неща. Държем 30 продукта, които да изпробваме кремчета, очна линия, подрички, всяка неща. Разопаковаме, пробваме и така нататък. И далече съм, не знам как да направя giveaway, иначе имам голямо желание да подарявам някакви неща. И ще го измислиме. Ще го измислиме. Ако ви е интересно подобно видео, ще направя в заглавието така, че да пише Givenchy козметика. Тествам Givenchy козметика или нещо такова, за да знаете, че това е видеото. Целувки, чао! Здравейте, дъщерята на шефа има, има рожден ден днес и цялата тази подготовка е за въпросния рожден ден, като готвили сме масите. Тя вече ми се ужасяват нещо. Излизаме три момичета, имаше, които так му идват. И просто да поздравят, почва да се крият някакви такива. Да не ги снимам. Все едно пък аз изгарям от нетърпение, нямам търпение да ги снимам, за да ги кача в моя си канал. Няма просто как да стане. Аз е моя канал, като хора само като харесвам и обичам. Някой ден и ти може да си в моя канал. Целувки, чао за сега. Бай, половина ще свърша, така че 4:30 почвам. Това е дълга, доста дълга. И надявам се не чак толкова тежка смяна. Anyway. Боже, всичките са супер стресирани. И помолих и сега едната мацка. Вика, може ли? Е, така да те прегърна, че малко да смеля енергията. Просто дойдох и някакъв стрес, такъв всички треперят. Малко чакай, какво е станало толкова? Какво толкова е станало, че не се сещам. И да, просто голяма паника, голямо нещо. Както да е. Ще мине този ден. Целувки, айде, до после. Около 20 минути отивам на работа. И хич не ми се работи, но ще трябва, защото съм обещала да помогна. Часът 11 ще бъде, сега е 10:40. Ох, какво ви кажа, нещо интересно още не се е случило днес, само минавам да кажа здрасти и да ми видите джампара.
С кои дрехи съм тръгнала днеска, някакви широки, обаче се чувствам супер кози. Като коза се чувствам. Кози. Като няколко кози. Чувствам се, как ска, уютно, мекичко, топличко. Как беше на българска? И да ви се покажа, когато съм убавица също така. И как не съм си видяла тая точка тук на челото. Добре. Опрехме ги нещата. Чао! Аз съм ревотиво и аз. Момент. Майко так му вика chill out. Спокойно, оправяме ситуацията. Няма плачеш. Ами, какво ще се учил съча с това, че нали си прибрах с нощите по никое време и докато спя. И стана 3 часа. Малко на компютъра бях. Просто не ми се спеше. Още. Нормално след 12 часа, като съм работила, че тялото ми стресира, настроен на работен режим. Ако си спрати ми парички. Так му ги чух, че пристигнаха от звука на апликацията. И днес си казах, ще дойда, само ако ме докараш. Тази сутрин писах и на отиване на връщане, защото нямам автобус и нямам опция. Да, разбира се. Деде вземе. Нашата менеджерка Лин вземе и ме докара, свърших им работата. И то доста експедитивно, доста бързо, слабо, ох, че ме боли нерв. И момент. Шефката мина за дъщеря си, не е нужно да ме гледа така смутана. И се усмихнах, помахах им. И свърших работата. Добре, че трябва да казвам, че и децата не са си взимали душ, не са разхвърляли. В смисъл, няколко къщи бяха, нали, така по-основно трябваше да се почистят. Значи много чисто, много подредено, супер, всичко точно. Свършихме бързо. Сега е 2 и не знам колко вече. 2:23. 2 часа и 3 минутки. Отивам, викам, Лен, най да ме закараш. Ами ние так му оправяме покривките и аз към какво си викна такси, викни си. И аз като знам, че тази страна си изпратих всичките пари на мама, защото чакам заплата. И не искам аз се чувства зле, ако гледа това. Просто аз така обичам да правя. Си правя сметката. После няма да извъня, ако не е нещо супер спешно. И като знам, че те си холи да пазарват и кога кажа, сами ги върни ми пари, дай ми пари. Няма го кажа, така ще кажа да ми помогне пък утре да ги пратя, но удобна работа. Както те. И звънах на Майкъл 3 пъти. И той не вдига, аз знам, че е заед. Стана супер тъжно, мъчно. Ще към всяко ме бъсне кола, ако звъня 3 пъти. И ще се почувства това виновен после нещо, ако стане с мен. И викам и те как, дали ще ми готино и на тях. Защото трябваше да ходя по магистралата. Нямам пари и вкъщи имам някакви пари, не мога да си викна такси даже. И супер много ме боли кръст, всичко и се разболявам. И се сплесках. Викам няма кола стане, кола се бори, обаче в същото време си знаех, че така ще стане. Знаех си, ще свърша на някоя работа и после ще му тебат. Знаех си, просто докато се съгласявах да дойда, даже не се съгласявах, аз го предложих хора. Мама ми винаги ми каза, не прави непросен добро, да не се върне непросен зло. И така, аз съм дошла в 11 до 2, 11, 20, 1, 2, това са 3 часа, аз ще взема 30 паунда и оттам 10 ще я дам за такси. Тоест аз днес съм дошла за 20 паунда, които са ми абсолютно даже джобни са ми. И са някакви много супер къси пари и същото време става това, че да. Както де? Просто си прицаквам здравето за хората, простотиите и проблемите да им решавам и маса си виновен, никой ми е виновен. Той смята, че обвинявам някой. Не. Аз обвинявам само единствено себе си и ви давам пример. Не бъдете такива микошави. Подсигурете си всичко, транспорт, пари, кола, купете си каквото ви трябва, да не сте зависими от никой и от нищо. Направете си бизнес, изградете си някакъв тежък приятелски кръг, хора, които ще умрат за вас буквално. Хора, с които може да заровите някой някъде. Толкова сериозни хора. И да, такива разни еднодневки.
какво разчитам аз на някакви хора, които да, помагали са ми, обаче сега аз им помагам. Имаме уговорка. Нещата не са помагали сами и аз съм им длъжна. Защото те не са ми родителите или приятелите. Те са ми помагали с цел да си помогнат на себе си. Менеджерката ще дойде да ме вземе от вкъщи да дойде да работи, защото иначе тя няма как да се справи с нейната си работа. Не дошла е вкъщи да ми помага си изчистя моята къща или да ми прекопае градината или нещо такова. И аз на всичкото отгоре се чувствам длъжна даже да им, примерно, да им дам някакви подаръци, нещо да направя. Тук страдат от липса на персонал, защото просто вижте какво е мястото, няма автобуса. Има хора, които имат желание да работят и няма никакво вижда как да дойде да работи тук, особено в вечерни смени. И постоянно се пише групата, някой ще ме закарали, някой ще ме закарали. И постоянно сменят персонал. И то заради някакви такива странни, тъпи причини. Както те, сте съм се оплаквала и това ще мине. Прибирам се и много се радвам, че имам майка до себе си, макар че аз някой път просто като ми стане тъжно, мъчно и такова и се чувствам една сама, пък аз не съм сама. И там вика, chill out, woman. Спокойно е, сега вика до 5-6 минути ще дойде таксито и пари ми прати. И това е. Мъж. На място. Бич. Браво. Чувки, чао. Хубав ден. Слънце пекна. Ами така всичко ме боли. Всичко успя. Добрах се, таксиметровия шофьор, защото ме карат трима. И сега дойде това дете, е много як такъв cool, как да би се... Готино настроение, винаги има един такъв много свеж. На години мъж. Другия Джон, той е малко по-сериозен, така пак. Пускаш ги, му е по-дълбочина, има едно младо момче, той е такъв малко по-вятърничав, не знае къде се намира. И беше хубаво, че ми се падна тоя. И така да му разсмея и вика, когато много помагаш на хората, те почват да използват още повече и още повече. Трябва да научиш нещо, научи го от мен. Думате, когато някак ти кажеш, той ще да работиш утре и казваш, не. Викам, чакай, ти не знаеш. Никой не ме е питал дали ще идвам. Аз сама предложих так. Е, ти си не спасявам случай. Аз съм към... Exactly. Точно. За това говорим. Че аз сама съм искам да им помагам на хората. Отворих си вратата. Да си проветря дома. Да си проветря главата. Ох, това пък тежи. Ще седи на врата. Так му влизам и не съм си измила ръцете, още просто исках да ви кажа, че съм добре. Само гърба има, боли всичко, имам нужда от почивка. И днес установих, че мога да имам отпуска, като всички останали, само че платена. Нямах представа и ще питам в офиса как стават нещата и ще си пусна две седмици платена отпуска, хора. Те могат един платят да си взема парите. Ама аз май предпочитам... Вакансия. Айде. И без това ноемвриката дойше сме на вакансия. За винаги. Тилки, чао.